Добро утро и с първата за деня прогноза за времето. В момента над страната е облачно, като по Северното Черноморие превалява слаб дъжд, а на места в планините прехвърчат снежинки. Температурите в момента са от -2 до +3-4 градуса. През деня над Западна и Южна България облачността ще се разкъсва и намалява. Повече области ще останат в централните части на Дунавската равнина и по морето. Силните североизточни ветрове постепенно ще отслабват. Максималните температури ще са между 4 и 9 градуса, в югозападна България по-високи до 10 градуса. Тук ще бъде слънчево през целия ден. В планините остава облачно и ветровито. През деня облачността ще се разкъсва и намалява. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от -3 градуса на Леко до +4 градуса в Банско и Добринище. Ето какво ще бъде и времето през следващите няколко дни. Утре сутринта ще има мъгли, а през деня ще е предимно слънчево. Повече ще са облаците по Черноморието. В сряда в страната ще прониква по-хладен и по-влажен въздух, а в четвъртък и петък в сутрешните часове на места ще има мъгли, а в планините ще е слънчево и сравнително топло. Такава е прогнозата за времето. Останете с будилник и на Пелева. Желая ви успешна нова седмица!